Добре дошли, колеги, в Министерство на електронното управление. Благодаря ви, че се отзовахте на нашата покана. Повече от вас вече да ме знаят. Аз съм Бойчо Попов и съм говорител на Министерството. В днешното събитие участие ще вземат, както вече разбрахте, заместник министър Михаил Стойнов и главен секретар на Министерството Ангел Петров. Темата, всъщност, както знаете, е свързана с цялостния процес по удостоверяване на машините за гласуване. Знаете всички хора, днес ги изпратихме доста подробен така, материал, становище на мотивите на заместник министър Стойнов, като искахме просто с него да ви точим малко повече по темата, тъй като тя е много специфична, има доста дезинформация по нея. А целта на този брифинг е всъщност, ако имате допълнителни въпроси, да успеете да ги зададете. Ще дам първо думата на заместник министър Стойнов, за едно много кратко така въвеждане на темата, след което ще продължим с въпросите. Здравейте! Преди да ви дам време за въпроси, искам да кажа няколко неща. Машините за гласуване се удостоверяват най-вече от гласоподавателя, поради простата причина, че всеки гласоподавател поглежда и вижда със собствените си очи какво отпечатава машината за гласуване. Това е най-важното удостоверяване за всеки един гласоподавател. Второто нещо е, че тази сигурна среда, в която се извършва удостоверяването на машините, е сигурна не защото не има някаква тайна, а защото софтуерът за гласуване и машините за гласуване са обект на авторското право. В Изборния кодекс пише, че софтуерът за гласуване трябва да отворим с отворен код. Може да заповядате с въпроси, ако искате. Тук имаме момент. Здравейте, не ме виждате, но аз съм тук. Казвам се Зорина Захирова, аз съм компетентна дневник. Имам първият ми въпрос е интервюто с себе си, което сте ни разпространили. Едното нещо, което обяснявате, е, че това, което сте правили на 25 октомври, е да тествате кода. Въпросът ми е, разписано ли е някъде, кога се тества, колко пъти, така че административно да имате поверение на това, че така не сте нарушили правилата, бидейки след времето на изграждане на помещението. Това е първият въпрос. Ако искате да се върнете, сега трябва да имате един. Аз съм тук заради уменията си, като е специалист. Имам мандат от моя министър да проведа целият този процес, да го направлявам и да го контролирам. Вие бихте ли подписали едно от най-важните решения за една демократична държава, което всъщност са изборите, в което гражданите избират своите правителства. Вие бихте ли подписали, без да сте погледнали това, което подписвате и удостоверявате. Последният подпис след всички подписи на всички групи, от три независими институции, четири групи за сертификация и много външни експерти, те всички казват, вие трябва да подпишете. Аз пожелах да контролирам това процес, като наблюдавам. Може би съм единствения заместник министър, който до момента е седнал и е наблюдал този процес пряко, за да уверя себе си, собствената си съвест и моя министър, че този процес е извършен правилно. Аз не съм намерил нищо предусмотрено в този процес. Експертите, като в техните доклади, те съветват да подпиша решението и ако аз не подпиша решението, трябва да имам железен довод за това. Всички те казват, че те също не са намерили и съветват аз да подпиша това решение. За това съм го подписал. Въпросът беше дали има протокол на Министерството на електронното управление, по което пише, че трябва да се тества системата преди и след изграждането. Аз ще взема думата, тъй като тук влизаме в едни процедури, но оставяме абсолютно всички технически теми на господин Стойнов. От основната заблуда, която виждаме ние, е, че има твърдение, че след обедното изграждане нищо повече не може да се прави.
И тук искам много ясно да обясним какво означава довереното изграждане и защо довереното изграждане не е края на процедурата по удостоверяване. Довереното изграждане е ритуал, в който една процедура се изпълнява контролирано от експерти на Централната избирателна комисия. Създават се няколко продукта в рамките на тази процедура. В рамките на тази процедура криптографският ключ, който заключва софтуера, в който ще се инсталира на машините, се генерира от членовете на Централната избирателна комисия. И най-важният продукт може на тази процедура е създаването на инсталационния имидж или флашка, с която после след да се инсталира 9000 машини. Самият факт на създаването на този инсталационен имидж или флашка, с която трябва да се инсталират тези 9000 машини, в тази процедура по доверено изграждане означава само едно единствено нещо. Създаден е софтуер, този софтуер има уникален хеш, така наречено уникално дигитално ДНК. След това, това ДНК ние търсим на всяка една машина, визуализираме го на всяка една разписка. Защо Централната избирателна комисия избира да прави процедурата по доверено изграждане преди да приключи удостоверяване? Защото има технологично време, в което изпълнителят от тяхната обществена поръчка трябва да инсталира 9000 машини. 9000 машини не могат да ги инсталират за около една седмица. Довереното изграждане създава един софтуер с този хеш, който от момента, в който е създаден и предаден на Централната избирателна комисия, се използва единствено и само от Централната избирателна комисия. Тя възможава този софтуер, тя го предава на изпълнителя по обществената поръчка, тя контролира инсталирането на машините и този процес започва тогава, когато те преценят, че оставащо технологично време, довереното изграждане на този процес, зависи единствено и само от технологичното време, което става за инсталиране на машините. Ако в случай, че в рамките на този оставащ период до края на удостоверяване, ние удостоверим, че този код не само представи на всички технически изисквания и на правилата на изборния кодекс, ние издаваме решение за отказ от удостоверяване и независимо, че софтуерът е доверено изграден, то не може да се използва в изборния процес, съответно машините не могат да се използват. Затова процесът на удостоверяване завършва с издаване на решение и довереното изграждане не може и не трябва въобще да се спекулира, че е край на процеса и че след това ние няма да право да правим каквито и да промени, тестване и така нататък. Това, което ние тестваме и създаваме процедурата, която изпълни заместник министъра, е тестова процедура. Той е тествал процедурата, по която се създава един такъв софтуер. Тя винаги е с различен хешко, тя винаги генерира различни продукти и това, което се генерира от нея като продукт, никога не може да се използва в процеса на инсталиране на машините, защото те са заключени от Централната избирателна комисия. Единствените, които имат ключ от тези машини, е Централната избирателна комисия. Така че наистина буди ужасно лошо впечатление, когато те казват, ние не знаем с какъв код са изделени машините, това не може да бъде коректна информация. Смятате ли, че човек от Министерството на електронното управление се взира от ДАНС? Не знам, не мога да се говоря. Имайте предвид, важен факт, всички присъстващи в така наречената сигурна среда, което всъщност е една зала на третия етаж. В тази сграда са подписали множество протоколи, доклади и други документи. И специално преди нашето решение да удостоверим машините за гласуване, всеки един от тях е бил попитан колко много и изрично дали стои зад подписа си. Всеки един от тях е потвърдил, че стои ясно категорично зад подписа си. Това е направено в кабинета на министъра, пред самия министър.
легитимно тяхно за да заяви ясно. Аз не взимам лично решение за удостоверяване на машина. Аз го правя на базата на доклад от 3 независими институции и 4 екипа протестни машини. Всеки един от тях е заявил ясно и категорично, че съветва да удостовери машината за гласуване. Ако аз не го направя, носи отговорност, трябва да железни аргументи за това. Според вас, само Гърци, този казус следва да бъде разяснен. Има ли законно решение в това, че сте на тази дата, да се приклети в тази стая и сте снимали хора, както прави това на нас? Това е първият въпрос. И втория, знаете ли, че независимо от ваше действие, макар, както вие казвате, че са безумно законни, и че това ще дяло върху доверието върху историята, това е процес. Важно уточнение. Машините в момента броят вота на избирателите. Вотът се бои от хора. Машините просто отпечатват вашия избор на всеки избирател и това отменя огромния риск от невалидни бюлетини. Вие всички виждате колко невалидни гласове има дори на тези избори. Според нас по-дяло върху чувството на вота и на доверието на хората. Аз ще допълня отговора, тъй като пак казахте вашите действия на 25-ти. Пак ви казвам, колеги, според това, да. Действията завършват с издаването на решението за удостоверяване. До тогава са позволени абсолютно всички възможни тестови сценарии да бъдат изпълнявани. Има методика, тя има приложения, там са разписани тестови сценарии. Няма време, в което ние нямаме право да правим тестови сценарии. Няма такова време. А по отношение на видеозаснемането, нека да правим също разлика кога може да се видеозаснема и кога не може да се видеозаснема. Защото Централната избирателна комисия проведе две публични процедури. Едната процедура беше на 20 октомври, когато беше процедурата по доверено изграждане. Ако помните, миналата година, октомври месец, тази процедура по доверено изграждане, именно в тази зала бяхме извадили един огромен екран, и вие журналистите наблюдавате пряко от залата всички тези по доверено изграждане. Тоест, това е публична процедура, в рамките на която всеки може да снима каквото си пожелава. На доверено изграждане присъстваха представители на Държавна агенция национална сигурност, политиците също присъстваха там, те също снимаха с техните лични телефони. Няма проблем в процедурата по доверено изграждане да се правят каквито и да е снимки, включително и в тази процедура, пред служители на Държавна агенция, национална сигурност, се правяха снимки. Процедурата, в която говорим 25 дни, е имитация на същата тази процедура, но с тестовители, които създават тестови ресурси. И няма никакъв проблем те тестовите сценарии да бъдат записвани. Какво не може да се снима? Не може да се снима анализа на изходния код на машините. Анализа на изходния код беше направен на 23-ти в друго събитие, организирано от Централната избирателна комисия. На него също присъстваха представители на Държавна агенция национална сигурност. Само че за разлика от процедурата по доверено изграждане, същите тези служители на същата тази агенция, съгласно определените от нас правила, помолиха всички представители, които присъстваха там на политическите партии, да оставят на страните на телефоните си. Бяха предупредени, че не могат да правят каквито и да е снимки и заснемане. Накараха ни да подпишат декларация за неверно съхраняване на данни и конфиденциалност. Тоест има различни процедури. В една процедура може, в друга процедура не може. Процедурата, която беше на 25-ти, е процедура, която е заснет тестови сценария. При нея няма гледане на код, няма анализ на код, няма копиране на код. Още едно уточнение. В сигурната среда, тази зала е тук на третия етаж, в нея има 6 машини, които са специално отключени, за да можем да инсталираме нашия софтуер, който ние сме създали в това среда. Тези машини няма да се ползват за избори, тези машини са различни
с това, че са включени и ние не можем да инсталираме нашия бистрово създаден софтуер на другите 9000 и близо 100 машини. Само може много да задам този въпрос, извън чисто техническата част, в по-глобален глас, пред вас това програми целият този светал, където това на нас това програми в доверието на инсталациите за, за процеса на услуги. Вижте, избирателя извършва най-важния процес. Гледаме отпечатаната от машината бюлетина и види какво е написано в манира. Основно стойно, докъде стигна знаете или докъде стигна проверката на ДАНС и вече викали ли са ви за втори път да давате обяснение? Не. Тоест само в петък сте били, така ли? Точно така. Здравейте, Иванов, няма от Капитал. Три въпроса, това са към вас, може би господин Попчето на това нашия човек. Първият е, когато става дума за това събитие, което е в справката на ДАНС, че сте спомнили, че сте използвали флашка, по какъвто и друг начин. Вие сами сте били в тази стая? Не. Казалата ни от винаги, доста хора. Да. Всеки един от тях, проверен от ДАНС и член на екипите, които удостоверяват машините. Това е видно, тази зала е под 100% 24-часово видеонаблюдение, над което аз нямам контрол. Така, бихте ли обяснили каква е функцията от финалния ключ, който е в три машинове на ЦИК? Финалния ключ се използва за създаването на други артефакти, които се управляват от ЦИК, за да може да инсталират машините и тъй като тук машините на различни места се конфигурират различно, защото там са избори, те използват тези ключове, за да генерират изборните списъци. Така, и третия въпрос, като това е интересно към вас. Представители на партии, може би предизвикал представители на ЦИК, онзи ден споменаха, че по време на срещата в парламента министър Ловски бил казал, че цялото нещо било заради натиск за поръчки за 4 дължи колко милиона лева. Това последствие нито беше опровергано, като беше изборен ден, което нали, обяснило защо не е цитирано. Може ли да бъде опровергано и потвърдено? Вижте, те много неща си изговориха, но факт е, че в края на деня имаме решение за удостоверяване на машината. Това се очакваше от нас и това се реализира. Дали се реализира толкова късно поради това, че в рамките на деня ние бяхме ангажирани с много други странични дейности и можахме да се концентрираме на това. Основното решение, което трябваше да вземем, е друг въпрос. Не сме присъствали на такива разговори, нямаме информация за сега. Едно допълнение. Финалното решение, финалният подпис е мой. Ако някой трябва да бъде изнудван, това съм аз. Аз не съм бил изнудван. Аз съм подписал, защото всички доклади са съветвали аз да подпиша на всички експерти. Аз също съм съгласен с това решение, защото съм наблюдавал пряко процеса. Благодаря. Ако върховните мислите не са се в полза на машините гласуване, всеки може да бъде на 20 часа, не знам така, може ли електронното на Министерството на електронното съобщение на електронното управление да каже, че машините, които вие сте удостоверили, проверили и дали кодовете на ЦИК, за да могат да се правища, са окей за вторият удостоверение? Значи, първо казахте, които вие сте дали на ЦИК е неправилно, защото кодовете, които са в ЦИК, ги генерира ЦИК. Ако мога да използвам това в други, кодовете, които сте дали. В процеса на доверното изграждане, те създадат продуктите. Ние бяхме просто наблюдатели. Експертите на ЦИК създадат продуктите, с които от една страна се инсталират машините, след инсталацията на машините тя автоматично се заключва. Те създадоха така наречения аналогия, т.е. ключ, с който могат да си отключат машината.
създават така наречения хеш екстрактор, с който могат да визуализират въпросния генетичен хешкод. И тези продукти, след като ги създадоха в нашата защитена среда, те си ги прибраха. Оттам нататък ние досег до тези продукти никога не сме имали. Така че на въпроса къде са били тези продукти, на кого са предоставени, в колко екземпляра са били разложени, защото разбирате, че фирмата изпълнител трябва да инсталира 9000 машини. Те не са ги инсталирали от една единствена флашка. Това са въпроси, на които ние не можем да отговорим, защото нямаме достъп до тази информация, а и не е процесът на удостоверяване да завършва с решението. Какво се случва от там нататък, ние не можем да кажем. За нас удостоверение от с този хеш е абсолютно легитимен и може да бъде използван в изборния процес. Ако някой твърди, че не знае с какво са инсталирани машините, трябва да даде отговор на един друг въпрос. Къде са попаднали ключовете, с които се отключват машините? На кого са давани тези ключове и как така се съмняват, че те може да са попаднали в някой, който има възможност да ги отключи и да подмени софтуера в тях. Никога Министерство на електронно управление не е разполагало с отключващи ключове. Тези отключващи ключове бяха създадени на 20-ти въртовереното изграждане и всичките отключващи ключове бяха прибрани от Централната избирателна комисия. Криптографският ключ, с който се подписва софтуера, е генериран на лаптопа, който донесоха колегите от Централната избирателна комисия. С пръст не сме докосвали лаптопа на Централната избирателна комисия. Има записи, записите, които, разбира се, има правото да ги гледа, ще ги гледа. Централната избирателна комисия също поиска протокол от проверното изграждане и видеозаписа. Ние сме направили покана да си го получат. Контролните органи също могат да прегледат и тези записи. Машините могат да бъдат инсталирани с този софтуер, който ние удостоверихме, с тази хеш сума, която се визуализира след инсталирането на машина. Нищо не налага да бъде променено и един бит информация от този инсталационен пакет не е необходимо да бъде променена за вторите на изборите, ако съда приеме, че на вторите трябва да се гласува с машина. Ние нямаме никакво отношение повече като действие, ако приеме съда, че решението на Централната избирателна комисия стоят да бъдат от тъгрена. Аз по линия на това, как е стигнал този сюжет до нас, какво е предложението ви след всичко, с което се запознали по темата? Начинът, който е написана справката, разпространена вече от едината лидер на парламентарни представени на политически информации, звучи като да е прасъчна училица. Сега, това, което мога да ви кажа, той заместник министър Стойнов го казва, защото да получава. По принцип, изборния кодекс предполага, че машините за гласуване трябва да бъдат с електронни кодове. Каква е причината придобития софтуер от изпълнителя да не е с електронни кодове? Каква е причината да има авторски права на него? Ние не знаем. Има разлика между търговска тайна, има разлика и между държавата. Никога в процеса ДАНС не е бил регламентиран по какъвто и да било начин. В изборния кодекс има администрации, по които отговарят за този процес. Тези администрации са Централна избирателна комисия, Министерство на електронното управление, Български институт по метрология, Български институт по стандартизация. Независимо от факта, че ДАНС не фигурира никъде в изборния кодекс, ние на всяка стъпка сме съгласували всяко едно действие с Държавна агенция на Държавна сигурност. Включително сме изпращали за съгласуване вътрешните правила, които те твърдят, че ние сме нарушили.
тези вътрешни правила им бяха изпратени забележки за коментари. Всичко, което правим ние, е с цел прозрачност. Всеки път ние правим така, че те да присъстват на всички процедури. И на доверено изграждане ги каним ние, и на предоставяне на публичен код ги каним ние, именно за да може Държавна агенция национална сигурност да бъде уверена, че този процес е контролиран процес. Цялото тяхно присъствие в процеса на удостоверяване е на база не на нормативно изискване, на база на нашите покани и писма, които ние пишем от тях. Да. Само един последен въпрос към господин Стоянов, ако позволите, тъй като партийни лидери и от опозиция, към също така и от партии, които така предвидят така наречената не коалиция, по иска вашата оставка, готови сте да я даде имате и друга причина да дава такова оставка. Аз стоя за всичко, което сме извършили и за професионализма на всички участващи в този процес. Ако нямате повече въпроси, приятна вечер и моля ви на съвета.